8 умни лайфхака за вашия телефон. Кажете с Богом на повредите по телефона завинаги. Първо, ако телефонът ви падне във вода, избършете влагата с кърпички, след което заровете телефона в сухи зърна. Ще работи нормално отново. Второ, прокарайте торбичка през вентилационния отвор на колата. Поставете калъфа за телефон под торбичката, след което плъзнете телефона в калъфа. Сега имате удобна стойка за навигация. Трето, поставете бръснарско ножче върху телефона си, след което щракнете калъфа върху него. Това може да усили сигнала на телефона ви. Четвърто, напукан екран на телефон. Нанесете паста за зъби върху екрана. Разнесете я равномерно по повърхността. Изчакайте 2 часа, след което го избършете с кърпичка. Екранът ви ще изглежда като нов. Пето, отрежете горната част на пластмасова бутилка. Поставете я на гърба на телефона си. Нанесете горещо лепило, за да го закрепите на място. Налейте малко ментова вода. Сега имате охлаждаща поставка за телефон. Шесто, залепете тиксо на екрана си. Използвайте картон, за да избутате мехурчетата. Това спестява пари за протектори за екран. Седмо, ако телефонът ви падне в кална локва, бръкването вътре е рисковано. Просто напълнете торбичка с вода и след това поставете торбичката в локвата. Ще намерите телефона си бързо и безопасно. Осмо, искате да усилите звука на стар телефон. Оформете дъвка на топка. Натиснете я в високоговорителя. Тя ще издърпа целия прах вътре.